Знам, че след няколко дни много хора ще се чудят отново къде е Луната, къде е Луната, къде е Луната. Ето ви е Луната. Високо горе на небето. Както винаги, от едната страна осветена, от страната на Слънцето. Ето го него горе. От страната на Слънцето Луната е винаги осветена. Ето е и нея. От едната страна, от страната на Слънцето, тя винаги е осветена, а другата и страна е прозрачна, можете да видите. Но кое е интересното тук? За да не се чудите, ще ви кажа още от сега. След 29 този месец Луната ще бъде невидима до около 4-5. Реално за 5-6 дни Луната ще бъде невидима отново. Не се чудете, не се изненадвайте, това не е нищо ново. Просто вие не знаете как функционира Луната върху нашата плоска и неподвижна Земя.